Казахме добра игра и заслужено мисля, че сме първи. Случи ли се матчът с Черно море нещо дори като финал преди финала? Ами да, хубаво ще, ако можеш за Балканската лига да играят два български отбора, но такъв е регламента. Наистина ни беше много трудно на полуфинал, но се радвам, че стигнахме на финал и най-вече спечелихме. Следва от тук нататък за Левски. Ами, събота имаме мач с руски спортист. Продължават мачовете. Следва, сега може би имаме известно време да се подготвим за плейофите, тъй като не можем да станем първи, нито трети. И ще се готвим за плейофите и на плейофите започваме от начало. Борба за друга купа.